Български кораб е нападнат край Йемен. Това съобщава агенция Reuters, като за сега не са известни много детайли. Корабът за насипни товари Руен е плавал под малтийски флаг. Подава сигнал за бедствие недалеч от йеменския остров Сокотра. По информация на изпълнителния директор на българския морски флот, на борда му има 8 българи и други са чужди граждани. Към този момент от външното ни министерство не коментират ситуацията. Включваме сега по Viber капитан Димитър Димитров, президент на Европейската конфедерация на Асоциацията на морските капитани. Здравейте! Здравейте! Добро утро на зрителите на Нова! За какво става въпрос, капитан Димитров? Слушам различни коментари в различни изявления на хора, които коментират случилото се. Капитан Данов пред ефира на Нова в Здравей България обяви, че нападението над кораба Руен е по-скоро пиратско нападение. Какъв е вашия прочит на всичко това, което знаем към момента? Оскъдна е информацията, безспорно. Ами все още няма информация и това наистина ни навежда на мисълта, че е пиратско нападение, защото ако имаше нападение, както беше в предходните случаи с политически мотив, тогава нападателите веднага обявяват своите цели, докато при пиратските нападения нещата се развиват малко по-бавно и те винаги се развиват конфиденциално, тъй като веднага след такива нападения започват преговори между корабособственици, застрахователи и тези, които са осъществили нападението. Как се случват тези преговори обикновено? Тези преговори, тъй като всеки кораб е застрахован, тези преговори се водят преди всичко от застрахователите и всъщност зависят от исканията на пиратите. В повечето случаи мотива е чисто икономически. Какво можем допълнително да кажем за една такава ситуация? Зачестиха подобни набези. В случая, ако говорим за пирати, развоен на събитията по-лесен ли би бил с оглед на водените преговори? По-скоро не са зачестили. Напротив, дори този район беше обявен за район, в който няма висок риск от нападения. Но решаването на тези проблеми отнема много време. В този район преди повече от 10 години бяха осъществявани по-често пиратски нападения. Той беше обявен за рисков район и там корабите предприемаха необходимите мерки. Всички кораби разполагат с необходимите планове за борба с пиратски нападения и се действа в такава ситуация. И в този случай, поне от информацията, която имаме до момента, виждаме, че колегите са действали перфектно. И просто трябва да изчакаме да се развият събитията, за да може да се стигне до края на тези преговори. Но понякога това отнема месеци. Капитан Димитров, още нещо. Означава ли това, което ни казвате, че правите разграничение между набезите, които отразявахме ние като журналисти през последните няколко месеца, които по-скоро са свързани с конфликта в Близкия изток? Абсолютно да. Абсолютно съвсем различно е. Тук мотива е чисто икономически, докато в предходните нападения, които се случиха в последните месеци, там мотива е политически и там виждаме, че и поведението на нападателите е доста по-различно. Сега, тези кораби имат ли предвидени хора, които служат за охрана? Защото и този въпрос се коментира. Колко често едни такива товарни кораби имат охрана на борда си? Дали това би било възпрепятствало превземането на кораба в една такава ситуация? Да, когато има район, който е обявен за високо рисков, корабите наемат въоръжена охрана, но този район мисля, че от миналата година или от началото на 2023-та е обявен, че не е рисков район, така че в този район няма основание да бъде наемана охрана. Всяка такава охрана струва достатъчно пари, така че всяка компания преценява риска. Във всяка компания има специален отдел. Този кораб е в компания, в която аз съм работил много години и съм участвал в изготвянето на плановете за борба с пиратски нападения. Мога да ви уверя, че всичко от много години е направено
добре и в компанията има хора подготвени. С част от тях съм работил съвместно преди години и се прави оценка на риска и се вземат, според мен, верни решения. Как изглежда, сега, разбира, да, как изглежда един такъв план? Казвате, че вие също сте така участвали в изготвянето на такива планове. Как изглежда? Какво се случва обикновено? Каква е първата стъпка, когато трябва да се преговаря? Значи, казах, в този план няма нищо за преговори. Преговорите се водят преди всичко от застрахователите и от менеджмента на компанията. Този план е за поведение на екипажа по време на подготовката и на когато има такова събитие. И какво е поведението, което следват в този момент моряците? Винаги моряците трябва да не употребяват насилие, така да изпълняват исканията на пиратите, за да може да се отнасят с тях нормално, тъй като винаги едни нападатели са в силната позиция, а другата силна страна са застрахователите и менеджмента на компанията. Има ли според вас в такива пиратски нападения голям процент тревога за здравето, сигурността на моряците, които са пленени? Тоест, той е пленен на плавателния съд, обаче там вътре има живи хора, в крайна сметка. Специално от моя опит в компанията, както по корабите, така и в менеджмента на компанията, сме имали много пиратски нападения, включително преди 30 години, и винаги са завършвали с добър край, т.е. пиратите са получавали това, което искат в преговорите, и екипажът е бил освобождаван, жив и здрав се е прибирал в къщи. Нека да се надяваме, че по Коледа става чудеса и тези хора също ще достигна до добър край. Дано да бъде така. Наистина ще проследим развоя на всичко това. Кажете ми само, пиратите обикновено до каква степен са въоръжени, защото вероятно това неминуемо присъства. Не ви разбрах въпроса. Въоръжаването на пиратите, доколко е стресиращо, доколко те наистина влизат добре оборудвани с оръжия, пленявайки един кораб. Световната оръжейна индустрия работи. Обикновено пиратите са снабдени с леки огнестрелни оръжия. Въпросът е тези пирати, доколкото не са под влияние на психотропни вещества и да се държат нормално, няма опасност. Мисля, че когато двете страни се държат адекватно, няма проблеми, и до сега не сме имали така случаи на по-сериозни наранявания. На финал сме на нашия разговор, капитан Димитров. Кажете ми, има ли място тук властта, външно министерство, някакви механизми, които тук да бъдат задействани от България, когато в случая говорим, че се касае за кораб българска собственост, кораба Руен? Да, разбира се, предполагам, че компанията вече е установила контакт с външно министерство, но всичко това е по дипломатическите канали, то е строго конфиденциално и информация, особено в пиратски нападения, се изнася тогава, когато приключат преговорите. Благодаря ви много за това, че отделихте от времето си преди да отплавате и да се включите в нашия ефир. Капитан Димитров, в ефира на твоя ден за пленения кораб Руен, който е българска собственост. Да видим дали през днешния ден, уважаеми зрители, ще получим повече информация от външно министерство или от правителството по някакви